Великанки във Валенсия. Готвихме интересен квиз. Пригответе се за малко смях, за да видите как се изкарваме във Валенсия. Сега ще задам няколко въпроси на великанките. Това сме ние, пете момичета от този екип. Кой според вас най-много закъснява в нашия екип? Няма такъв в нашия екип. Не. Супер! Много сме точни. Кой искаше първо кафе във Валенсия да пие? Разбира се, първото великанско, валенсианско кафе трябва да е първо. Присъединявам се към теб, да. Кой направи най-много снимки до сега? Така е. А кой е най-организиран в нашия екип? Нина Попова. Кой яде най-много? Ние сме великанки фуданки. Трябва ли да казваме? То е става ясно. Добре, кой иска да яде най-много? В Валенсия, да. Кой спира на всяко привлекателно магазинче да купи сувенирче или подарък за близките? Няма такъв. Аз имам едно влизане. Да. Добре. Момент, точно заради това влизате, бе, се изгуби. Това се беше ли нужда да го казваме? Аз се изгубих. Когато имам батерия и пари, няма загубен човек. Просто проблема е когато нямам батерия, така че... Кой спи най-много? Момичета, аз искам да ви попитам един въпрос. Защо сте във Валенсия? Забавляваме се и искаме интересно и хубаво ни е заедно и много забавно. Мгм. А какъв беше повода да се съберем всички заедно тук във Валенсия? Рождения ден на бизнес Субсидара. И менеджерското пътуване, което всяка година бизнес Субсидара организира за нас. Ако искате да знаете какви са условията да бъдете до година с нас, пишете коментар под видеото и ще ви изпратим условията. А ние сме един екип, който иска да се развива заедно и се развива заедно. Абсолютно. И сме тук, за да се забавляваме и за да се развиваме заедно, за да растем и за да си направим общи спомени. И голям кеф да бъдем заедно. Създаваме спомени, чекваме на картата на света различни места заедно, споделяме работа, споделяме и понякога лични вълнения и всъщност сме едно голямо семейство. А кое е нещо, което ви харесва най-много в екипа, в който сме? Това е, че сме много различни хора и всяка си има своята индивидуалност. Да, хората, както Нати каза. А възможностите, които получавате, кое ви харесва най-много от всичките възможности? Именно да, пътуванията, забавленията, нови посоки, нови срещи, нови приключения. Приключения и преживявания също. А грабвате ли всички възможности? Има още какво. Има още Това е, какво да да, крапваме, да. А какво послание искаме да отправим към нашата аудитория и към хората, които биха се зарадвали да бъдат част от нашия екип? може да си посетим и да преживява всичко това заедно с нас. И да вярват повече в себе си и да имат мечти и цели. Светът е голям и има нужда от нас. Абсолютно. Има още много места, които да посетим, така че let's go. Let's go да тръгваме. Някакси градовете, които посещавам, стават по-красиви. Абсолютно, да. Много сме пъстроцветни и се забелязваме. И сме много нормални. Да, този ни нормален свят. Това го изрежи. Великанки, коя искате да бъде следващата дестинация? Дубай. Аз по принцип за първи път съм в Испания. Покорихме Валенсия почти и искам следващата дестинация да е Барселона и Мадрид. Обаче две в едно. Супер. Найс. Другите? Продължим към Португалия. Португалия и аз така ми допада като дестинация. Да. Определено. Я знам. Може би лятото е добър вариант да посетим фьордите в Норвегия. Да, Да, може да се направим круиз, има много готин круиз. да, круиз също. Аз на круиз не съм била, между другото, ще ме много И аз искам да бъда на круиз. Ами ние много скоро нашия екип, тъй като да се развиваме добре, имаме си, поставили сме си цели и мисля, че може да го осъществим заедно този круиз. Yes, да. О, Много разбира интересно. се. и предизвикателно. А коя дестинация